Здравейте хора, днес тук играме Roblox. Сега ще изберем някаква игра. Коя игра? Че тук не виждам. Тук каква игра? О, не тази игра. Хора. Имаме корелото на късмета. О! Браво! Става. Айде сме много бърз. Добре. Озереното любимия ми свят. Айде. Качих се. Хора, третото най-трудно. Трябва ми похват. Падна. Ще се усира хора. Ей, тук че управя. Добре, лесно. Но това не знам. Но ама не знам как ще го преминем. Давай, падаме. Давай. Хора, не мога с тази игра. Чакай малко, вече не съм и малко по-нагоре. Добре. Верно, вече съм малко по-нагоре. Айде. Падаме. Пада нагоре. Давай. Давай. Дирито. Аз се качих, но не мога да премина и черното. Давай. Падам. Хора, не мога да игра тази игра. Падам. 10, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1 на състезание. Окей, вече малко по-нагоре. Хора, това е мечтата ми. Айде! Ре, хора, ние сме много нагоре. Не. Аз го поминах. Аз съм горе, отивам. Ще съм шиваме надолу. Добре. Какъв домашен любимец?
Dobre. Trebam tak to izraz. Kad je domašao, mi robíme. Oj, hora, trebam skači. Domašao, mi robíme kunjama. Padaj, ne padaj. Hvala višće kakve mi nam sjeću. Aj. Kako pa minova. Hora. Ama hora nije veće sve očetara gore. Trip djetetu. Ova će sve ošte na gore, koliko to si misli. Skoro predstavajte si koliko smo na gore. Mi hora, gore. Hora. Ćao, hora! Ako искате ми още едно такова видео, абонирайте се за канала и оставете по един лайк. Чао!